Вдигат максималния осигурителен доход. Какъв ще е ефекта върху специалистите, които получават по-високи възнаграждения, каквито са в IT сектора, инженери и други високо квалифицирани кадри? С последните промени в осигурителната политика, българското правителство планира да повиши максималния осигурителен доход от 3750 лева на 4130 лева от 1 април 2025 година. Тази мярка ще засегне предимно високоплатените специалисти. Увеличаването на този таван означава по-високи осигуровки както за работодателите, така и за служителите, които получават 4130 лева или по-голямо месечно възнаграждение по трудовите договори. Общата осигурителна тежест, работник плюс работодател, ще се увеличи от 1230 лева на 1355 лева, което представлява ръст от близо 10%. Това означава по-голяма финансова тежест и допълнителни разходи за работодателите, което може да доведе до преразглеждане на заплатите и социалните пакети, предлагани от компаниите. Засегнати още ще са самоосигуряващите се лица и управителите, които имат сключен договор за управление и контрол, които получават възнаграждение равно на 4130 лева или повече.